ти мислиш като фаворит в утрешната среща, имаш малко повече опит в твоя скока, но среща имаш човек, който знае как да понася ударите и не няма ли да те натежи това, че си така, който ще имат очакване от теб да го готиваш от теб. First of all, I think that our odds are actually even. He was doing quite well in his last few years in MMA, so he's for sure a tough fighter. It's going to be a really good task for me, but I'm going to try to do what I do always. I'm going to do my best to get a win. Tanto наистина много добър състезател. Дай Боже повече такива мачове да има в България, между такива състезатели като мен и него. Но това, което смятам да направя, което съм правил винаги, ще си търся победата и ще се опитам да постигна по всякакъв начин.